Твоето име изразява царствено достоинство. Царствен скипетър тук, закон няма го е раздал. Ти запази всичко свято в тъмното ни робство. Българският дух от тебе крепост е създал. Книгата на твоето славно битие не пише нищо, от което да се срамиш пред света. Дунав пее песента на името ти чисто. Носи поздрави старинки, гледа от врага. Добре дошли, един от най-старите градове на Европа. Добре дошли във Видин, перлата на речния бряг, където миналото съжителства с настоящето. Добре дошли, основно училище Иван Вазов, едно от най-елитните училища в областта, което вече 50 години доказва, че децата на Видин са упорити, талантливи, пълни с ентузиазъм и вдъхновение. През годините те са донесли множество награди за града и България. От тук и започвам стартът за успешна кариера на много от амбициозните млади хора на България.